Рите по-силно. Цели се в десния ъгъл. Ако искаш да се посветиш на футбола, трябва да се бориш, да побеждаваш, но и да си останеш човек. Българската национална телевизия представя детския документален филм «Финтове и готварство». Има много начини за водене на топката. За сега знам 6. Целта е да избегнеш противника и да задържиш топката в твое владение. Финтиране е, когато избутваш противника на една страна, а ти отиваш на другата. Започнах да играя футбол на улицата с приятелите си. Бях на около 4 годинки. Всички бяха момчета. В квартала ни нямаше момичета, затова играех с момчетата на топчета, на война, на всичко. Камък, ножица, хартия, стоп! Избирам Ваня. Аз не Маня. Хайде, хайде! Това не беше ли фал? Как да не е фал? Не е фал. Фал е. Нищо не разбираш от футбол. Топката излезе в аут. Това е фал. Фал е. Наказателен удар. Наказателен удар. Дядо е бил защитник, треньор и съдия. Ще им направим ръце и крака. Никога не съм обичала барбита и други подобни, защото винаги съм дружала с момчетата от квартала. Като малка, ако някой ми подареше кукла, казвах: благодаря, не играя с кукли, но ще си я сложа и там за спомен. Добър ден. Добър ден. Как се казваш? Аз съм Барби, а ти? Аз съм индианец. Мъж ли си или жена? Мъж. Ти си Барби и не можеш да риташ. Да, той победи. Индианецът победи. Барби не може да играе в футбол, но индианецът може. Когато започнах да играя в футбол и когато съучениците ми разбраха за това, започнаха да ме наричат мъжкарана. Много се обиждах и често плачех. Беше ми много гадно, но после свикнах с тези подигравки. По-важно беше, че правя нещо, което ми харесва. Момичетата също ми викаха мъжкарана, само когато се карахме, но пак беше обидно. Но по-късно ми казваха: как може да ти харесва? Само момчетата играят футбол. Да си видяла момиче да рита, защо се влачиш се с тях? Ти си момиче, не си момче. Трябва да играеш с нас. Майка ми участва в Балканския шампионат по готварство. Печелила е 2 или 3 златни медала и 1 сребърен. Много се гордея, че мама умее да готви хубаво. Когато мама ме помоли да й помагам в кухнята, най-много мразя да готвя и да мия чиниите. Най-мъчно ми става, когато татко ми каже, че не мога да сготвя нищо. И се дразня, когато мама на всеки 2 минути ме подканя да ям. Вече си голяма, можеш да сготвиш нещо. Защо поне не се опиташ? Хайде, като си дойдеш, ще приготвя обяда, а ти направи нещо сладко. Бързо. Колко? Всичкото. Хайде, хайде, Ваня, хайде. Не,
Не бих могла да готвя като мама, защото не обичам да го правя. Бих могла да се науча, но без футбола не мога. Достатъчно за днес. Дядо ще те почерпи с сок, а ти ще ми направиш едно кафе. Благодаря ти, дядо. Кафе мама ще ти направи. Добре. В четвърти клас можех да отида да играя за Звезда, но нашите и треньорът не ме пуснаха, защото бях малка. Сега обаче решихме, че съм достатъчно голяма и е време да ида в друг клуб. Татко беше много горд и много се зарадва. На мама й беше малко мъчно, защото не искаше да се разделяме. Добре играхме. Жалко, че някои от добрите ни играчи, родителите им не ги пуснаха. Другият път да играеш. Да, да не им се даваш. Чури малкия. Всичките ми приятели ще останат тук, в Бачка Паланка. А аз ще отида в друг град сама, без родителите си. Няма да ми е много лесно да свикна, но все пак ще се справя. Не съм толкова глупава, че да не се оправя. А и винаги мога да се обадя на нашите, ако нещо ми потрябва. И те ще ми помогнат. Кой е най-добрия? Тиквара! Ваня! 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 Късмет, пилинце. Благодаря, дядо. Чао, братле. Не се страхувам, че отивам в нов клуб, защото мисля, че добре ще се впиша в него. Почти на тяхното ниво съм. Трябва да запазя формата си и да добия още опит в истински мачове. Как се казваш? Ваня. Ваня? Да. А чия? Иванович. Легни, ако обичаш. Идеално кръвно. В отбора, в който ще играя, всичките ми съотборнички са по-големи от мен. Попаднала си на точното място. Когато ритах с момчетата, аз бях по-голямата и те се страхуваха от мен. А сега съм най-малката и аз се плаша от другите. Трябва да забравиш времето, когато си играла на асфалта в отбор от петима. Добре, не се страхувам. Аз мога да играя. Готова ли си за предизвикателството, което си избрала? Не знам. Ще се справя, ще се забавлявам. Но без родителите ми ще ми е трудно. Имам нужда от тях. Тъй като си нова в общежитието, ще ти поясня правилата. След 10 часа не се излиза. Трябва да чистиш редовно стаята си заедно с другите момичета. А има и наказания. Забележка от учител, мъмрене от директора и предупреждение за изключване. Чудя се каква ли ще бъде храната, какво ли слагат, как ли я готвят. Когато мама готви, знам какво е сложила. Отварям го с пръсти. Ако е шницел, първо махам панировката и внимателно гледам дали има нещо тлъсто. И го ям, само ако няма нищо мазно. Даниела? Кажи. Спиш ли? Не. Не си ли заспал? Не съм. Да не те е страх от нещо? Да, от тъмното. Мен не ме е страх от тъмното, а от крадци. Даниела вече има много приятели тук.
Познавам много деца от общежитието, а аз трябва те първа да се запознавам. Не знам откъде да взема автобуса и къде да сляза. Ходя и се оглеждам, защото всичко ми е непознато. Когато отивам някъде, все се чудя, това сега какво е. Когато пристигна, се опитвам да запомня къде съм, но нямам добра ориентация. За сега се чувствам като на самотен остров. Какво е станало? Седни да те прегледам. Май си се претоварила. При най-малкото напрежение веднага спираш. Имахме тежка тренировка. По-тежко от всички, които съм имала в Бачка Паланка. И много трябваше да тичаме, много да се напрягаме. И тогава разтегнах мускул. И сега не мога да играя и да участвам в мачове. Хайде, Гага! Гага! Гол! Браво, Гага! Браво, само така! Виж сега, най-вероятно си засегнала някое сухожилие и за това трябва да си дадеш почивка. Трябва да правиш упражнения за мускула по 100 повторения. Как си? Здравей, дядо! Радвам се да те видя. И аз. И че си добре. Как ти е кръкът? Добре. Страхувах се за най-лошото. Да се надяваме, че ще се оправи. Дано. 119, 120, 121, 122. Продължавай в същия дух. Тревожа се само за коляното. Дядо, бих се упражнявала и ден и нощ. Само и само да мога да играя отново. Това ще се разтопи. Да. Чакай да ти дам кърпа, да не се опариш. Заповядай. Благодаря. Първо, сметаната ли слагам или сухото мляко? Може и заедно. През почивните дни в общежитието не остава почти никой. Всички си ходят у дома. Много е скучно. Няма какво да правиш. Я виж какво е направила. Ваня, пак да направиш. Браво, Ваня. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Справиш се, Ваня? Да, да. Боли ли те? Не. Хайде, 48... 49. Мечтая да играя в Германия. Те имат най-силната лига за женски футбол. А после да играя в шампионската лига и да спечеля купата. 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. 208, 209, 210, 211, 212. Гледахте сръбския документален филм «Финтове и готварство», подготвен за излъчване от главна редакция «Детски и младежки програми». 217, 218, 220.